Фавела Русиня. Това е място, където разпределят интернета. Значи от тук минава целият интернет за фавелата. На това място. Това го гледах, те руснаци го показаха. Виж къде е интернет. Мога да ти ги разкажа по подробности. Ой! Оля! Писанчо? Елате да ви покажа пощенските кутии. Тук получават вестници, карти, абсолютно всичко го получават. Тук, сега ще ви го покажа.